Днес играем Хайдер и ще включа, когато всичко е готово, когато те ги убият и да. Почваме, хора, най-накрая. След толкова мъки и чакане, най-накрая започваме. И ние сме количка. Няма сме количка. Ехе. А сега гледайте опитния майстор, който е 13 левел, който ще направи. Се скрие на най-тъпото място и няма да го видят. Точно така, вътрешник. Фак, не може да влезе. Фак. Добре, тогава ще бъде отзад. Айде скоче. Или да бъдем долу. Тук има някой вече. Задърка пък как си мен. Опа. Гличнах се. Фак. Ще бъдем долу. Ще се скрием. Къде ще се скрием? Никой не знае. Бас якото място. Не. Фак, не виждам. Фак. Явно ще бъдем тук. Брат, не. Вижте му никнем. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. До 7. Не. Бич. Сега ще скача. Опа. Само някой да не дойде. В този момент. Така. Как съм? Малкото, че тук може да направиш така. И бум. Вижте. Можете ли да разберете, че аз съм там? Костя, къде е? Мен? Първо сън. Фак. Не. Аз преместих. Аз съм бос. I'm the boss, bitches. Не, мен. Не. Ти си голям педерас. Ти си много голям педерас. И ми излизат реклами. Няма да ти купя рекламите. Не ме гледай, Не ме гледай така. Да чакам или да спирам клипа. Ще го спра на пауза. Всъщност няма да спирам клипа. Няма, просто искам да ги погледам малко. Какви са дебили и какво ще направят. Сер, този ли остана? Нали си 48 лева, ко се правиш, бе? Сега ще го ударя. Бра. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Вярвах те, брат. Вярвах. То заек пък, какво прави тук? Заек, айде бе. Не е там. 100%. 200%. Не е там. Не. Махни се оттам. Махни се! Знам, че не е тук. Ама то... Те са едно на едно. Едно в едно. Аре, заек. Знам, че можеш. Давай, заек. Съп, мен, бро, отивай. Не тук, не в детската стая. Дете ли си е? Може би е дете, никой не знае. Кому ме удря? Всъщност той не може да ме удари, той не ме вижда. Така. Да. Влез тук. Не там. Назад. То сер ли е такъв? Не, този е твърде тъп. Вижте, аз съм вече 14 лева. Да. Съп мен, бро, ти е долу. Няма го. Сори. Малко нагоре. Нагоре и в дясно. Нагоре и в дясно, е тапак. Бързо! GG, лей, мъско ези. Айде. Виж го как са хили. Това е. Хилини на 100-200%. Сега какво ще бъде? Най-яко е да си радиш. Никой. Просто. Тайгър ли сме? Искате ли да ме видите скина, сега. Ето му. Вижте широко. Вижте му, аз съм пожарникар. Пожарникар съм. Имаме медицинска сестра. Ако нещо, ударен и ни пани сърце, тя ще ни помогне. Вярвам в теб. И като ни помогнеш, ще станеш 30 лева.
Знам. Къде сте? Вънка е. Не искам череп. Мухловка. Добре. Опа, влезнах в себе си. 3, 2, 1. Go, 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 go. Go, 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 go. Кил. Ще има късен бос. Мега бос е най-добри. Най-добри. Ти си мъртъв. What, сер? Сер, ще сложите тук. Не. Притесняваш ме, картина твърде високо си. Бе. И ти си твърде високо. Трипъл. Мега бос е само. Аз някой тук отзад има ли не? Сермен. Квадра. Доска. Това беше добро място. Видял го, всъщност. Да, ходим по компютрите. Махнете. Тук, да. Този стол ме притеснява. Притесняваш ме стол? Не. Какво ще притесняваш? Гличах се. Какви сте вие? Тия скрият някакви нереални места и не можем да ги... Излъгах. Този вече... Имам ли нещо тук? Няма. Бум. Фак на едно сърце. Нали... Виж, няма да помага. Не. Аз се отказвам. Бай! Не, няма да удрям. Просто ме е страх. Страх ме. Няма да е. Това лъжи. Ако искате да знаете, това лъжи, честно. Имам спид. Спрем спид. Няма повече спид. Качваме се тук. Няма никой. Само един ли? Петима са. Да казвам ли мотора? Не. Ти ме притесняваш? Не, няма да това да. 10 секунди, ако стана. Бомба. Аз си мъртъв, ако си... Защо скачам, бе? Защо скачам? Не беше това. Беге. Беге. Добре. Всичко тук ме притеснява. Не знам кой какво е. Кажете ми какво сте, искам да ви убия. Ако сега... то стол, ако сега... Не, край. Надори ме. Отивам... То. Не! Кой беше? Fuck you! Кощ! Сер! Онова кощ. Знаех си, че този е онова кощ. Знаех си. Просто... любимата ми карта. Сега гледайте. Прасе ли съм? Не съм прасе. Махнете се, нещастници. Сега гледайте. Дали ще му намерят. Ако сме така. Сега... Никакъв шанс да му намерят. Вижте сега. Това е... Джиджи, просто тук казвам Джиджи. Просто ще скача тук и ще бъда незабелязан. Или не? Сещам се какво ще направя. Фак, нямам време. Тук, мога ли да се глична и да влезна? Не мога. Фак, хора. No. Добре. Ние ще се скрим тук. Ние ще бъдем до нашия приятел, ако... Така. Стопа. Никакъв шанс да му намерят. Вижте. Чакайте. Влизате си сега в магазин.
Гледаш се тераса. Да, бе, тия са твърде близо и ме удрят. Колко са те? Те са 4. Аз мога да си правя гавра с тях, защото съм малък лева. Ако застане ето така. О, фак! Но! Аз ще му застана на главата. Не. Дядка! Дядка. Път някакъв влезна. What? What the fuck? Is this shit? Пак видяхам. No, Пелес, или къвто си там. Fuck you, реклами. Това е бил човек до мен. Не знаех си. Аз си позорам тук. Кои яки чанти. Нямам пари просто. Ще седна тук. Да похапна малко. Келнер! Дай бирата. И малко хамбургер. Аз ще си го взема без. Ти няма да ми кажеш кога се взема. Вземам го. Не, базикам се. Къв си тя, дядка? Дядката изчезна пред мен. Къв сте вие, глича? Аз исках тук да влеза. Ама явно е било твърде тясно за мен. Ако бях лъжче хартийка, както може да е някой. Не, човек. Вие тъпи ли сте? Понякога съм такова умничко. Съжалявам, че смъркам, болен съм. Затова нямаше клипове. Болен бях. И сега съм някъде по-добре. И снимам. Мисля. Това да е всичко за тази игра. Благодаря, че ме гледахте. Аз бях Фафата. И до скоро от мен ще се видим в следващия клип. Чао!